Тази година националната антиспин кампания е под мотото да запазим посоката да продължим пътя. Кампанията е адресирана предимно към младите хора на България с основна цел да популяризира безрисковото сексуално поведение, употребата на презервативи и толерантното отношение към хората, живеещи с HIV-СПИН. За 8-ма поредна година програма превенция и контрол на HIV-СПИН, финансирана от Глобалния фонд за борба срещу СПИН, туберкулоза и малария в партньорство с регионалните здравни инспекции, общини, неправителствени организации и медии организират национална антиспин кампания. Приветствие от община Русе ще направи госпожа Мариела Личева, директор дирекция здравни и социални дейности. Здравейте на всички! Само да кажа, че общината като институция е отговорна да координира всички неправителствени организации, всички други държавни институции в борбата с в една такава кампания с и превенция на СПИН. И не само. Дирекция здравни и социални дейности е в ресора на общината, ангажирана с оказване на въобще повишаване на общественото здраве. Към самата дирекция работят над 100 здравни медицински специалиста, които са във всяко едно училище и във всяка една детска градина. Чрез тях неправителствените организации, които работят по различните компоненти на тази програма, достигат до всеки един от децата, от учениците, а благодарение на техния неуморен труд, както чухме от колко години вече работят на територията на община Русе, те са се превърнали в един алианс от неправителствени организации, съвместно с регионалната здравна инспекция като представител на държавата и със съдействието на общината като представител на местната власт, да достигне, да улесним пътя, да подкрепим всички, които доброволно участват за превенцията на тази болест. Thank you.
Da-da-da.